Вампири, духове, зомбита, създания излезли от кошмарите ви. И какво по дяволите е това? Всичко това ще видите в тази класация, защото това са най-страшните епизоди на Време за приключения. Както винаги, аз съм вашият любим мерзавец, сега се настанете удобно и да започваме. Започваме класацията с един епизод от 5 сезон, наречен Жажда за червено. Фин и Джейк се намират в руините на изоставен пясъчен град, където Джейк се оплаква от болки в корема, след като изял червените бомбони от раницата на Фин. Не съм слагал бомбони. О, не, това обяснява неприятния вкус. Те са там с Марселин, кралицата на вампирите, за да вземат мощен артефакт, лъжицата на просперитета. Намират я и си тръгват. Това беше бързо. Джейк обаче затъва в плаващи пясъци и докато се опитва да се измъкне, по случайност дестабилизира пещерата и единственият изход е запечатан. И също затрупа изхода. Единствения изход. Не съжалява! Фин се опитва да се свърже с принцеса Сладкодъвка за помощ, но връзката се разпада. Тогава Марселин разбира, че Джейк е изял нейния обяд – червените бомбонки. А ако огладнее прекалено много, ще се наложи да се засити с кръвта им. Джейк, не искам да те нараня, само че ставам лоша, когато съм гладна. Джейк завързва Марси за негова безопасност, а Фин отива да намери нещо червено. Той изследва пясъчния град, докато не вижда защо е станал такъв първоначално. Някакъв червен лъч, който при допир те прави на пясък. Проследява го до някакво странно същество и огромен скъпоценен камък. Може ли да взема този голям рубин? Това е изумруд. Междувременно Марселин вече е на ръба, а Джейк гледа ужасен. Тогава му идва идея как да отърве кожата. Той да изяде първи. Започва да я готви със слава, когато Фин най-накрая пристига с камъка. Изумрудите са зелени. Това чудо е зелено. То е тъмно-червено-сив. Ти си малко дълтонист. Няма от какво да се срамуваш. Вампирката вече не може да се контролира и тръгва да им изпие кръвта, когато таванът се срутва и Слади пристига с някакъв огромен червей. Това не е точно червено, но ще я засити за известно време. Разбираме и за какво е била лъжицата на пъса. Този епизод ни показва, че Марселин, макар и да е много готина, не е никак безобидна. Все пак си е вампир. И когато хищническите инстинкти се задействат... На 9-то място съм поставил епизод с един от най-травмиращите герои във Време за приключения. Лимон Дръж. Принцеса Сладкодъвка получава писмо от него, в което той моли за храна, защото всички жители на графството гладуват. Дрън! Оставих им вечен сладък запас до края на дните им. Тя все пак трябва да реши проблема, затова вика Фин и Джейк, които да занесат сладки семена до там. Те веднага се заемат и към залез слънце вече пристигат в замъка. Обстановката обаче е повече от ужасяваща. Те са толкова изгладнели, че се опитват да ги изядат живи. Но Джейк бързо ги надхитря. Като влизат вътре, са посрещнати от Лимон Джон, който е голям колкото стаята. Двамата го питат за местоположението на братята Лимон Дръж, а той им отговаря, че са заключени в тъмницата от 3 седмици. Този замък определено е доста плашещ, тези тесни коридори, почти никакво осветление и органи. Има си всичко. Сърце, черен дроб, бъбреци. Те стигат до Лимон Дръжковците, но обрат. Те им казват да си вървят. Джейки разбива вратата и разбират, че те всъщност не са заложници, а просто са се криели там от останалите. Да я оправя! Какво става тук? Да я оправя! Фин, какво става? Да я оправя ли? Лимон Дръж обвинява за всичко Сладкодъвка. Все пак именно тя е оставила тайната формула за създаване на сладък живот. Тя всъщност го е направила, за да могат сами да си правят храна, но те са го разбрали, че трябва да създават още лимони като себе си. И така те си изпукали всичко. Гледах се в себе си и установих, че съм такъв, който не може да спре да създава сладък живот. Тогава Фин и Джейк им дават семената, които трябва да засеят, но те отново ги похабяват. Решават да ги заведат при Сладкодъвка, защото тя разбира най-много от сладки. Има цяло кралство все пак.
Лоша идея, Фин. Ще изградим армия, ще атакуваме и ще вземем толкова сладкиши. Разбираме, че огромният лимон отпреди е наистина огромен и сега той се е насочил към Бомбония. Фин и Джейк се досещат, че органите, разпилени по коридорите, са били именно негови и планът да го спрат е да им ударят голям пердах. Когато й удрят сърцето му, той започва да чувства и пред него има голяма дилема. Ако действам, Бомбо хората ще страдат, а ако не действам, лимоните ще страдат. Вместо това, той решава да жертва себе си и така да спаси всички, като се превръща в храна за всички лимони. Накрая Слади изтрива формулата за създаване на живот от мозъците им, а Фин е свил листа от замъка. Добре, а защо не поправим сърцата им, както направихме с Лимон Джон? О, не. Те просто са си такива. Това е един от няколко епизода, свързани с Лимон Дръж, всички от които са травмиращи. В един буквално той изяжда клонинга си. Следва епизод с един от най-мистериозните герои във време за приключения – Сюзан Силната. В една дъждовна вечер Фин и Джейк си седят у дома, когато чуват странен шум. Сюзан нахълтва в стаята и моли Фин за помощ. Джейк казва, че трябва да са внимателни с нея, защото все пак е човек-риба и не е точно в час. Ще я подкрепя, независимо дали идваш с мен. О, ще дойде с теб. Дори да е само за да бъда досаден и противен. Все пак и Джейк ще дойде, а тя им казва, че е нужна смелостта им и магията на червеното цвете огъня. Те отиват там, където я откриха първия път, което според мен е нещо като бункер под земята още от гъбената война. Сюзан им разказва за предишния им дом Бютопия, където са били прогонени от същества, наречени лъб-глъби. Хора риби, а пък аз ще съм делфин. След кратко недоразумение, Сюзан се опитва да удави Фин, защото си мисли, че има хриле. Те си правят лодка и тръгват към изгубения град. Първо се спускат в един канал, после на косъм се разминават с едно от чудовищата. Брато, тя е луда. Тя не е луда, готина е. А Сюзан е нашият луд капитан. А след това за малко да бъдат смазани до смърт. Сюзан използва Джейк за гребло и им разказва повече за лъб-главите, когато пристигат до целта си. Изглежда доста зловещо, но ще се оправи, когато отнесат огъня в центъра на града. Тогава чудовищата ги обкръжават от всички страни, а Сюзан се вцепенява. Не. Стига с тази лудост. Джейки както винаги се оказва, че жестоко е сгрешил. Битката започва, а Сюзан най-накрая се свестява и подава огъня на Джейк, който се разтяга до върха на кулата. Това чудо ми напомня на моята майка. Добре, не може да отречете, че това нещо не е баш за деца. Оттам и защо епизодът го няма в HBO Max, но все пак, нали го има по Cartoon Network. Джейк запалва огъня и съществата изчезват. След това останалите чуловеци се връщат у дома, а Фин и Джейк тръгват натоварени с дозина меки брецела. На 7 място съм поставил грешка в системата. Един от най-трудните за гледане епизоди на време за приключения някога. Визуално. В къщата на дървото Фин и Джейк си играят на компютъра и веднага се набива на очи, че арт-стилът е много по-различен от обикновено. През прозореца получават мейл с доста странно видео. О, не! Това е едно от най-гадните неща, които съм виждал. Изглежда, че компютърът им се е заразил с някакъв вирус. Но защо ли се гличва истинския свят? После виждаме цар Студ, който пак ухажва принцеса Сладкодъвка. Помниш ли ония път, когато каза, че би излязла с мен, само ако съм последният човек в ООО? Едва ли съм го казала. Изглежда, че това е план на изкуфелия магиосник, като вирусът ще изтрие всички освен него и Слади. Фин и Джейк трябва да го спрат и то бързо, защото в следващия момент всичко се разпада. Имаме нужда от план. Джейк, както винаги, не е полезен, затова Фин бърка в купчината с хора, тела. Този епизод е наистина много напрягащ за гледане. Те влизат в универсалния код, където всяко блокче обозначава живо същество. И Джейк веднага прави нещо, от което... Джейк, нищо не пипай! След това той се опитва да се бие с глич, но грубата сила не върши работа. Тогава те се сещат за гнусния клип на Студ и го пресъздават. Това кара Глич да върне всички неща, които е погълнал, и аз направих същото преди малко.
Накрая всичко се връща към нормалното, принцесата прегръща двамата герои, а цар Студ... Махни се от мен, ужаснико! Не знам дали този епизод беше един от най-страшните, но определено беше най-гнусният. Събуди се, съпруже мой. Какво? Фин се събужда на трона в царство Бомбония до принцеса Сладкодъвка. Изглежда те управляват заедно, но нещо не е наред. Шапката му е различна, законите на физиката не работят, банановите пазачи са нагоре с краката и един странен червей е на рамото на Слави. Той няма представа, че сънува. После Фин се оказва в гората, където принцеса Огън го храни с супа, а след това изведнъж в къщата на дървото. Да, това ще бъде странен епизод. Вече не искам супа. Ти! Червеят се появява отново, а принцесата се превръща в ментови иконом, който му казва, че е в смъртна опасност. За да избяга от капана на съня, той трябва да струши червея на парчета. Притискай тиксото, докато напълно залепне. Така ли? След това Фин вижда Джейк и Дага Белорога, които опаковат някакъв подарък, като използват тикса от носа й. Джейк започва да свири и червеят отново се появява, а Фин тръгва след него. Той обаче успява да избяга. В капана на съня съм и не мога да се събудя. Аз също. Бях с принцеса Сладкодъвка и принцеса Огън. Сънища за целувки? Браво! Джейк ощипва Фин, за да се увери, че е истински. Запомнете го това за малко по-късно. Фин си представя неща, които биха им помогнали да победят цар Червей. Внимателно! Ако претовариш сънния пейзаж с твърде много страхове, всичко ще се разпадне. Те минават през дупката в стената, а когато излизат на повърхността, срещат ужасения цар Студ. Той бяга от огромни Гюнтер чудовища, а след това Фин и Джейк срещат баща си. Това наистина е един доста налудничав сън. Те тръгват след червея, който е замръзнал на върха на планината, много удобно. Фин го троши на парчета и съня се разпада. Празнуват, че са се измъкнали, но Фин бързо забелязва, че нещо не е наред. Огледалото мърда, една чаша лети... Джейк, май още сънуваме. Не, това е остатъкът от съня ни. Забрави за него. Тогава Фин се сеща, че не е ощипал Джейк по-рано, за да се увери, че той е истински. След като го прави, той също се разпада и от трупа му се появява цар Червей. Ще те държа в този сънен пейзаж, докато изконсумирам цялата твоя жизнена енергия. Фин тръгва да се бие с него, когато си спомня съвета на Джейк. Той трябва да претовари съня. Отключва най-големите си страхове. Океанът, Лич, страха му да изгуби Сладкодъвка отново, мистериозен дух, с който ще се запознаем малко по-късно в класацията и така нататък. Цар Червей не е в никак добро състояние и накрая магията се разваля. Махни се от тук, цар Червей! Фин този път на време се сеща да провери дали Джейк е истински. Следващия епизод още веднага ни потапя в ужаса. Царство Бомбония е завладяно от зомбита и вината изцяло на Слади. Докато тя е правила експерименти, канелената Кифо е погълнал сладка зомби плът и е заразил с зомби вирус цялото кралство. Остави наука да ви помогне! Наука! Фин, Джейк, ППВ и Дага трябва да се барикадират в двореца и да използват записките на Слади, за да направят антидот. Всеки работи по своя собствена формула, като смесват химикали в лабораторията. Хей, Сладкодъвка е научила пъха си да танцува. Супер! Първо Фин пробва своята смес, която вместо да излекува бомбо хората, ги прави още по-опасни, защото те сега могат и да летят. О, не! Има доста зомбита тук долу. Старчи се радва, че е тук горе. Зомбитата проникват замъка, затова те се качват по стълбите до върха на кулата, откъдето ППВ използва своя антидот. Искате моето тяло, но няма да ви го дам. Няма да ви го дам. Очаквано и това не се получава. И ППВ също става една от немъртвите. Отварата на Джейк пък ги прави хиперсилни и те са принудени да се затворят отново в лабораторията. Там обаче в един шкаф има скрит бомбочовек, който напада Дага, но Джейк успява да го спре в последния момент. Мисля, че съм добре. Само леко ме гризна.
Той също е заразен, но използва силата си да се разтяга, така че не се превръща напълно. Фин всячески се опитва да намери решение, а Джейк вече се изтощава. Нещо става и с мишлето, което като че ли се опитва да привлече вниманието на Фин. Дръж се, Дъга! Джейк се беше затворил в душ кабината, за да предпази другите, но Дъга го пуска навън. Времето на Фин се изчерпва. Зомбитата навън също пробиват. И накрая той се оказва приклещен в душа с мишлето. Тогава забелязва, че неговото име е Наука. Името ти е Наука? Остави наука да ви помогне! С помощта му Фин успява да направи антидот и излекува Джейк. То обаче бързо е превърнат обратно. Тогава му идва гениалната идея да полее себе си с разтвора, така че като всички го нахапят да се излекуват. И така всичко завършва добре, когато завършва добре. Под номер 4 се нарежда Момичето с празните очи, като доскоро беше в топ 3. Фин и Джейк вечерят в една пицария, когато по радиото слушат шоуто на Старчи. Защо винаги слушат това, когато сме тук? Голяма щуротия е! Тогава се включва един от слушателите с паранормална история. Докато си перял дрехите, е видял в отражението момиче с празни очи зад него, но когато се е обърнал, то вече е изчезнал. Джейк започва да буйства, затова Фин решава да си вземат пицата за вкъщи. О, погледни ме, аз слушам наивно радиошоу. Някъде трябва да теглиш чертата, за мен тя е Старчи. Те се прибират през тъмната гора и Джейк прави номера на Фин, защото е наивен. Но след малко започват да чуват страшни звуци, пукания и стъпки зад тях. Прибират се бегом вкъщи и затръшват вратата след себе си. Нещо обаче започва да дере по нея и... Момичето с празните очи продължава да ги преследва, затова Фин се обажда на Старчи. Той смята, че тя играе по вампирските правила и няма как да влезе, ако не я поканят, но очевидно греши. После пък казва да й дадат малко сметана. След това Старчи им казва да я прогонят с музика, но това привлича още няколко момичета като нея. Не знам защо продължават да го слушат и преправят Джейк на кокошка и го поливат с мед. Няма да разчитаме на суеверия. Ще стигнем до източника. До вторичния източник. Те отиват в библиотеката, където принцеса Костенурка им казва, че момичетата са се появили преди около 5 години. Тогава Фин се сеща, че тогава е започнало и шоуто на Старчи и заключва, че са породени от хората, които вярват в тях. Добре. И къде научи всички тези измишльотини? От шоуто на Старчи. Те се прибират у дома и се правят, че момичетата с празните очи въобще не съществуват. Фин и Бимо се справят много добре с това да се борят със страха, но не и Джейк. Той се тръшва на пода и започва да плаче, когато те се махат от него. Всички гледат с недоумение, когато си махат контактните лещи, после и косата. Превръщат се в някакви същества, направени от светещи глухарчета и изчезват пред прозореца в нощта. Какво по дяволите беше това? Нямаше абсолютно никакъв смисъл, освен ако... На трето място съм поставил един епизод, който накрая оставя огромна мистерия неразрешена. В проливния дъжд Фин и Джейк се запътили към парти в едно мистериозно имение. Пред вратата му намират маски, които трябва да носят и да използват фалшиви имена. Лейди Тихо Дупе. Докеса гумени буски. Аз съм Ранди Маслена бучка. Вътре вече са се събрали принцеса Сладкодъвка, ППВ, Канелената кифла и Бимо. Странното обаче е, че не знаят кой ги е поканил там. На гърба на Канели има плик, на който пише, че домакинът е дух и ще обсеби един от гостите, за да убие всички останали. Джейк мисли, че това е план на Фин да му върне запранка за рождения му ден. Сещате се епизодът, в който бяха във влак и всички станаха скелети. Фин казва на Бимо да използва оборудването си за духове. Как така? Нещо? Видяхте ли това? Трябва да пратим Слави Клашера да прекара една нощ там и да разбули тази мистерия.
В класически Скуби-Ду стил Фин праща Джейк и Бимо в мазето, докато той търси улики с двете момичета. Фред го е научил добре. Долу в мазето Джейк все още мисли, че Фин му върти някакви номера, когато духът се появява и отвлича Бимо. Той успява да избяга и събира останалите. Тогава те чуват стенанията на ППВ от една стая. Някой тук не е този, за когото се представя, а Фин и Джейк не спират да се подозират един друг. Задават си въпроси, които само истинските те знаят. След малко обаче отново се появява духът и... Ужас! Уоу, това беше страшничко. А Фин казва още по-стряскащо нещо, че това не е било част от плана. Той наистина се опитал да пранкне Джейк, но това не е негово дело. А когато отива да намери другите, които се крият в гардероба... Хайде, приятели! После ППВ е хваната от духа и затворена в картината на стената. Духът ги подмята из къщата, а изходите са запечатани. Тогава призракът хваща Джейк и Фин остава съвсем сам. Какво по дяволите беше това нещо? Беше поне 3 пъти по-ужасяващо от другия призрак. Фин се качва на най-горния етаж на замъка и е в задънена улица, когато зад него бавно влиза духа и... Оказва се, че това е бил гениалният план на Джейк да обърне пранка на Фин срещу него. Всички са живи и здрави, а духът е бил фалшив. Както много от вас може би очакваха. Не мога да повярвам! С косата и цялото оживяване на къщата. С кое? Джейк казва, че Фин е бил толкова оплашен, че си го е представил. А ако той казва истината, коя беше жената в стаята? Този епизод много хора биха го определили като най-страшният, но аз лично го поставих на второ място. Никой няма да те чуе. В царство Бомбония Вилне е поудял Елен и тероризира жителите. Тогава Фин и Джейк отиват да се разправят с него, но нещата не завършват никак добре за тях. Фин се събужда в лазарета и с очудване разбира, че краката му са счупени. Когато вика сестрата обаче, странно няма никого. Навън също е пусто, а когато най-накрая среща Джейк, нещо изобщо не е наред с него. Той не си спомня абсолютно нищо, има превръзка на главата и поради някаква причина мисли, че всички се крият, защото има рожден ден. Дори в най-смелите си мечти не бих предположил, че някой би ми подготвил партия изненада. Джейк показва лагера си на Фин и го праща за дърва, а когато вече пада нощта, Фин започва да се съмнява в историята за партито. Ами ако са в беда, ако нещо им се е случило, трябва да огледаме наоколо. Джейк кара Фин да обещае да не търси никого, доста подозрително. А после се появява и Еленът от по-рано. Фин чува стенания от канала и кара Джейк да проверят, но той отново отказва. Чаках цял ден, Джейк. Аз чаках 6 месеца. 6 месеца. 6 месеца. Тогава той разбира, че нещо изобщо не е наред с брат му и се втурва да разбере какво става, а Джейк го залавя и завръзва в шатрата, докато празнува рождения си ден. Фин успява да избяга и влиза в канала, където, пригответе се... Това си е доста мрачно, даже и за анимация като време за приключения. Фин решава, че Джейк го е сторил, затова почва да го налага, докато не се оказва, че насилието този път е решението. Той се връща на себе си и ментови иконом им разкрива истинския злодей – Елена. Това определено влиза в топ 5 най-плашещи моменти в анимацията. Фин започва да се бие с него, докато Джейк спасява Бомбо хората. Тогава му идва доста добра идея да пусне бетонов блок на главата му. Елена искаше захартани, но аз не му дадох. Знаете за какво говоря. Края на Елена беше малко разочароващ, но все пак, какъв му беше случая и какво по дяволите беше това с ръцете? На първо място се нарежда епизодът Дъга и сладкодъвка, но за него мисля да направя отделен клип. Нарочно и не съм включил някои епизоди свързани с Лич или такива, за които вече имам клипове за тях в канала. Както винаги, надявам се видеото ми да ви е харесало, аз бях вашият любим мерзавец. Чао!